ние сме една група от студенти, които търсят начин да изразят гражданската си позиция в ситуация, в която възможностите за изява на младите хора са доста ограничени, в ситуация, в която нашето университетско радио излъчва заедно с Класик FM и времето за изява на студенти е ограничено до абсолютния минимум. Тези условия създадоха и нашия спонтанен ентусиазъм, който съответно създаде един екип от студенти, които решиха да се захванат с проект по реализиране на интернет радио. Липсата на алтернатива наложи това нещо и ние решихме да създадем една млада студентска медия, която, както казах, в момента е в процес на реализация. В момента изпълняваме дейностите по нашия проект и се очаква скоро да стартираме излъчване. Идеята е нашата млада студентска медия да бъде място, където свободата на словото няма да бъде просто изтъкана дума, ами ще бъде принцип. Предвиждаме създаване на програма, която включва множество говорни рубрики, дейности и изобщо място, където младият човек може да се изяви. Това ще бъде една медия на студентите, предназначена за студентите. Именно... Стига да има какво да кажете, винаги сте добре дошли. Именно предвиждаме създаване на един интернет сайт, който да пренасочи будния младежки дух в едно пространство, където ще може да намери трибуна за своите болки, за своите успехи, където има какво да каже и да изрази своята позиция. Това, което предвиждаме е да създадем един млад екип, който постоянно да се освежава и да генерира дейности, които да поддържат нашата идея и нашия проект жив. Колегата Ангел Петров ще ви разкаже на какъв етап сме от реализирането на този по-мащабен проект. Това, което искам да допълня, с други думи това, което каза Жоро, е, че идеята е всеки един от вас стига да пожелая да може да участва и непрекъснато да се обновява колектива с млади попълнения, студенти, ентусиасти и така нататък. За момента все още нещата се движат основно от ограничен кръг хора, защото ние не сме в ефир, не сме в интернет. За момента сме закупили по-голямата част от необходимата техника, предстоят още няколко неща, които трябва да бъдат, с които трябва да се снабдим. И изградили сме си временен екип, който ще бъде началният екип, с управително тяло, с функции. Имаме човек, който ще се занимава с пиара на нашето радио, който в момента си говори с някого и се казва Ангел Иванов. Да. Аплодисменти за Рачо. И Анастасия, която също ни радва със свежи идеи за популяризиране на проекта. В тази връзка ние искаме да ви споделим, имаме един много сериозен проблем, надявам се няма да ни се смеете много. Ние си нямаме име. И проблемът с това, че си нямаме име, е, че ще го мислим от много време, малко вяло, малко между другото, сякаш това нещо няма значение. И ще се радваме, ако някой от вас в петък ще се случи срещата, на която ще решим. В петък всъщност е двойното кръщане на нашето радио. В петък ние ще изберем името на нашето радио и идеята е, че радиото ще бъде подкрепено от главния ресурс, който се нарича ентусиазъм и желание за изява. Всеки, който желае да се изяви, може да участва, като първоначалната стъпка е да предложи име за нашето радио и може да обоснове своите предложения. Ето на този посочен имейл студентско радио global.bg.